В полите на Кожух планина край Петрич живяла жена, чието име станало символ на пророчество и мистерия – Вангелия Гущерова, известна като баба Ванга. Още от ранна възраст съдбата й поднесла тежко изпитание – загубата на зрението, но именно то отключило неин дар да вижда отвъд видимото. Ванга не просто предсказвала бъдещето. Тя била мост между светове, утеха за страдащите и водач за изгубените. Хиляди хора от цял свят търсили нейната помощ, водейки се от вярата в нейните необикновени способности. Тя не само разкривала съдби, но и давала съвети за здраве, хармония и духовно израстване. Нейните предсказания обхващали както лични съдби, така и събития от световен мащаб, природни катаклизми, политически промени, важни открития. Много от тях са се сбъднали с удивителна точност, оставяйки след себе си въпроси без отговор за произхода на нейния феномен. Дори след смъртта си, баба Ванга продължава да вдъхновява и да кара хората да се замислят за мистериите на живота. Нейното наследство живее не само в паметта на тези, които е докоснала, но и в нейните пророчества, които продължават да отекват и в наши дни. Тя остава завинаги една от най-загадъчните и почитани фигури в българската история.